Държава не има, правосъдие не има. Не разчитаме от България на нищо. Петър беше момче с авторитет, с тиха душа, с блага душа. Той не знаеше лоши неща в душата му. Селото го обичаше, колегите му. Всички, които опираха до Петър, го имат за цивилизован човек. Петър беше момче, което беше за пример за селото. Каква е цената на истината? Каква е цената на справедливостта? Каква е цената на човешкия живот? Това е историята на Мариана Христова Генова от село Смоляновци. Искам да разкажа една история за убитият ми син Петър Иванов Петров. Моя син имаше връзка с една секретарка от Върховния съд, която се казва Мелена Ценова. Тя е също от нашето село. Връзката ги е от 6 години, която ние знаем от 4. След приключване на техната връзка след 6 години, той тръга с дъщеря Ралеца Ценова. Оттам започват ходене по мъките, започва тормоз към сина ми, към дъщеря си от майка й, започва да се обажда в селото на нейната майка, да казва, че Ралечка, ако не излезне от нас, ще бъде убита, че тя ще се самоуби, ще се обеси, ако продължи да стои вкъщи. Тя не оставаше Петър, не му даваше да диша. А ако Петър се запознае с някой момиче от друго место, всичко нормално ще направи да ги раздели. Години наред взаимоотношенията между Петър Петров и семейство Ценови биват приятелски, докато съпругът Веселин не разбира за любовната афера. Следва развод. И Милена си почна всека събота в Смоляновци. Ама снег да вали, снегорината преди нея тя влиза. Тя не оставаше Петър, не му даваше да диша. Никой не е знаял, че ще стане Петър да се влюби в дъщеря и да почне тази амбиция между майка и дъщеря. Между Петър и Ралица се появяват чувства в края на лятото на 2013 година. Детето беше стресирано, пътуваше се в тях, в нас, в продължение на 2 седмици. На 3 октомври е доважда за снаха. На 4 си правиха рожден ден, на Пепи дом. Имаше си гости, приятели. Черпихме си в цялото село, че си имаме снаха. През това време отношенията между Петър и Ралица се обтягат. Планираното им заминаване за Испания се разпада. Ралица се премества да живее при баба си и дядо си в София. Роднините на момичето заявяват, че тя е била системно тормозена и заплашвана от Петър Петров. На 27 сутринта към 10:30 сряда на Раличка майка и Мелена Ценова беше публикувала: "Кукличката ми я няма. Убия Петър циганчето от Смоляновци. Но повярвайте ми, и той няма да е жив." На 25 ноември 2013 година, около 23 часа, Ралица Ценова излиза от апартамента на баба си Виолета, който се намира в квартал Връбница в град София. На 26 ноември 2013 година, сутринта, е намерена мъртва в непосредствена близост до дома й. Заключението на разследващите е, че Ралица Ценова бива убита в диапазона от време 23:30 часа. На 26 ноември 2013 година е образувано досъдебно производство срещу неизвестен извършител. Петър Петров бива главен заподозрян за убийството. След обеда на 27 ноември 2013 година е направен обиск в дома на семейство Генови. Петър Петров е бил законен ловец. Иззети са оръжията му за експертиза. Автомат за подборен лов и ловна пушка. Доказано е, че с тях не е стреляно. Негде към 3 или 4 часа след обед, като си бехме в кухнята, си готвих, баща ми беше на гости. Некой на вратата, докато се отвори, видехме маскирани с качулки, които ги се виждаха само устата и очите, и беха с автомати в ръцете. И само един е каза: "Ще може ли да дадете оръжието на сина ви?" Ние като знаем, че сина ми не е изнасял оръжието, лично аз предадох оръжието. Дойде шефа на полицията при нас и казаха: "Трябва да дойдете да дадете показания." На Петър приятелката му е убита в София.
Некъде към 6 часа отидохме у полицията на разпит, дадох показанието аз, съпруга ми и у самия разпит споменахме, че Милена Ценова е любовница на сина ми. Това не се взе под влияние. Че сина ми се е бил тука. Когато идваха за оръжието, казах, детето са изкъпа, ето дрехите в пералната, те не беха прани, сухи. Ако ви трябва за изпиратиза, потвърдих, защото знаем, че е убийство. Те виха, дрехите не ни трябват, само оръжието. Семейството на Петър Петров твърди, че в нощта на 25 ноември срещу 26 ноември той е спал в дома на баба си, Цветана Христова, а в следващата нощ е бил в къщата на родителите си. Разстоянието между столицата и село Смоляновци е 160 км. Преминаването на този маршрут средно отнема 2 часа и половина. Според полицейския доклад на 27 ноември 2013 година постъпва информация, че Петър е забелязан да се укрива в района на село Ружинци и село Чернополе, област Видин. Прибирам ми се, обаждам се по телефона. Пепи, къде си? Далеко съм. Викам, привикаха ни за показания от полицията. Ралечка убит. Усетих, че той е ревен. Вика, какво? Он до момента не знаеше. Викам, момент, мамо, нема да се притесняваш. Чувствах сина ми как ревеше. Викам, Пепи, казаха ни от полицията, мамо. Утре да дойдеш да дадеш показания. Каза, добре, аз съм далеко. Може и да пил, он когато пи и не кара. Това при него е закон. Вика, утре ще дойда и ще дам показания. Вечерта на 28 ноември 2013 година Петър Петров търси помощ при своя приятел Ивайло Здравков, който живее в село Чернополе. Петров моли да ползва телефона на приятеля си, понеже вярва, че неговият собствен се подслушва. Обажда се на Емил Георгиев Велков и моли за координатите на адвокат. Желанието му е да даде показания с вещо лице, понеже вярва, че живота му е застрашен. След като Петър затваря телефона, зад него спира една кола Лада Нива, цивилна. Петър слиза и тръга, това не го разказал Ивайло Здравков на погребението на сина ми. Слиза и тръга към Боби полицая и Иво полицая, те са двама. Той Иво полицая вади пистолета и директно стреля в него, в сърцето. Петър пада, но тогава Иво ми разправа, той стана и тръга с колата, но той не е изставал. Това, което ни го разказа и което е дал показанието, по-късно в полицията той се отменил показанието. Защо полицая Иво, който уби сина ми, и го разпространих публично, че е той, защото ми го разказаха, не подаде заявление против мен да ме съди, че съм го обидел. Те го пенсионираха веднага. Ивайло Здравков бива единственият свидетел на случилото се. На погребението на Петър разказва историята си на брат му, Лъчезар Петров, след което в полицията сменя своята версия. Според полицейския доклад, Петър Петров се измъква от обсадата на полицаите, направена в село Чернополе, и тръгва в посока село Смоляновци. Полицейският отряд започва да го преследва. Първи след него е полицай Иво Василев. Петров спира пред входа на село Смоляновци, излиза от колата и когато преследващият го полицай Иво Василев минава с автомобила си покрай него, вижда как издирваният насочва пушка срещу му, която или засича, или има неизправност. Точно в този кратък промеждутък, в който няма пряк свидетел на случващото се, според полицейските лица Петров се застрелва. Никой обаче не чува звук от изстрел. Също според доклада, след като Петър се прострелва с пушка Paper Bayard 16 калибър, той влиза в колата си и чака без да извършва никакво действие. Районът е обсаден. След известно време полицаите решават да атакуват Петър и едва тогава разбират, че той е ранен. Петров веднага е откаран в спешното отделение в град Монтана на 29 ноември 2013 година в 0:40 часа. Умира в 2:30 часа вследствие на кръвозагуба. Семейство Генови не вярва на издаденото им определение, че синът им се е самоубил. Има множество въпроси и различни показания, които остават без отговор и се изключват едно друго. Паралелно с сменящите се версии на случилото се, започват да излизат всякакви статии във вестниците, които също изказват съвсем своя различна история по случая. Версията на семейство Генови е, че той е убит в село Чернополе, а не се е самоубил. Изписаха по всички вестници, които съм ги събрала, че Петър се е гръмнал в главата, че се е отнел главата, че Любовчита се е отнел главата. Обаждам се на вестник България днес. Спрете да качате статии, че детето ми се е гръмнало в главата, че ще са да вестник. Това е местото тук, къде са го изценирали, че се е самоубил. Предполагам, че оттам наваме е карал от Чернополе до Смоляновци до тук за изценировката е карал полицай. Отцепление на района е имало. На Виняшкия разклон е имало отцепление. Тук е имало на Белотинци, къде е бензиностанцията и камерите са заснимали. Каза, че силует само е минал,
колата се види, а вътре се не види кой кара. Беле са тук кучета гранични, най-малко 20 или 30 кучета. Не знам какво са. Не е имало само хеликоптер и танк, инак всичко е мало. При това положение не знам какво са гонили. Нито е имало призовка за викане, нито са го викали или да го търсят тук и не е бил в къщи. Направо национално издирване. Стрелял по полицаите, влезнал у колата и се прострелял у колата. Ако сина ми се убил с пушка от упор в тялото, това означава, че половината тяло няма да го има. Той е в отворен ковчег, цел, събличали сме го, изходни рани нема. Снег имаше, обаче нямаше тук да е спирачен път на колата. Може ли една кола при снег и замръзнало положение лед да движи по този път оттам навам да движи, за Смоляновци са 150 км и при това положение тук, когато спира да правят изцинеровката, няма поднасяне на гумите, няма завъртане на колата. Все едно, че е паднала от хеликоптера отгоре. Кръв не е имало грам по снега. Къде му е кръвта? 3 дена дойдоха някакви криминалисти от София, заснима тук местото, всичко. Ама през това време имаше 3 тира натоварени с сбор тук. И какво снимат, какви улики, какво правят? И от София, като са дошла и криминалистите, и са видели сценировката извътре. И са видели, че по никакъв начин не може да се гръмне вътре и да не има изходни рани от колата, да има по него, по ламарини. Смениха версията, че се е гръмнал извън колата. При четенето на делото на сина ми, взете отпечатъци от лявата ръка. Барут не, от дясната не. По пушката на Петър отпечатъци няма. Казват, ами то вика, тая пушка е свърлена от строя, тя не може да даде отпечатъците. Добре, дайте на мене. Да, фана тая пушка и снимете отпечатъци, да видим не има ли да има отпечатъци. И така не искат. Защо ще е убивал София и ще идва самоубивал Смоляновци? Значи, ако той е направил това убийство, той няма да си сложи жертвата на 100 метра от них, защото ще му се вземат отпечатъци. Ще търси негде да изхвърли, да унищожи, да такова, но да не има доказателства, че е той. Така, искам да покажа дрехите на сина ми. Това ми е върнато от прокуратурата. Анзука, фанелката, долните гащи, чорапките. Тези долни гащи и тези чорапки не са негови. Това е 7 кг кръв изтекла при кръвозагуба, разкъсвани бел дроб, капка не има кръв. Анзука били кантови, кръв не има. От никъде 30 км сме минали пеше. Намерили сме стелките от обувките. Те не ми дават обувките, не ми даваха и багажа доскоро. Тези чорапи са негови. Обърнати наопаки на моста, къде е префърлен. Не сме ги обръщали. Като гледате белата тиня на стелките и на чорапите, същата е на Анзука, където е префърган. Ето го, ето го, ето го. Това и това са заедно, но не това. Това са 8 кг кръв. Тая рана трябва да напълне обувката. Анзука, белите кантови да са кървиви. Ето го десне, ето го леве. Той от левата страна кръвта му изтекла. Фанелката, която в болницата са срезали Анзука, режат дясната страна, защото един мъртвец се отдръвил и не може да го съблечат. Нормално. Но защо на фанелката, която е имитирана, срезаха лявата страна и изрезаха парчето, иззеха входната рана от оръжието, с което е убито. Както срезали десната, са можали да продължат надесно, за да запазят левото, да се види с пушка ли, с пистолет ли убит, така. Кръв от тук има. На тази фанелка кръв грам няма. Седалката е изрезана, кървива. Това парче трябва да е с кръв напоено. То го има и в полицията, снимано и с доказателства. Така са го имитирали, че въобще не отговаря на истината. Изходните рани са правени като деца от детската градина,
изходни 8 рани, които той не е имал. Имаме свидетели при обличането в моргата, ние сме си го гледали. Така, при една детонация от пушка ловна, това би трябвало огъня да затопи парчето плат. То не има кръв, не съвпадат куршумите ги. Тук са 8. На фанелката зад ръкава, на гърба 8. А на тази фанелка те вече минават не зад ръкава, а и на ръкава. Питам, защо няма кръв на фанелката, същото на седалката, което е изрезана? Кръвта трябва да попила и тук, за да излезне на седалката, а той я няма на фанелата. Кой имитира това? Няма обгаряне, това е мазане за отпечатъци от барут. Защо взеха парчето на входната рана? И оправданието е, че в болницата е залечено. Това е седалката, в която сина ми се самоубил в колата. Ако са прострелял отвън и е влезнал вътре, тая кръв трябва да се намира цялата върху седалката. Ние сме прости хора. Търсим 8-7 кг кръв. Поне капчица да има, капка кръв. Само където е префърлен трупа и е оставен убит, са изрезали лекичко да замаскират, че тук е седел. 7 кг кръв на 90 кг човек не може да попие в това парче и да не мине абсолютно никъде. След това пушката слагат в неговите леви врата, изценирват, че е запнал тук и се е прострелял. Това е щупено. Цялата кола е сценирана с съчмички от двете страни, даже едните са напичани и прогарани. Гръмнал са вътре. След официалното минаване на криминалистите, направят доклад, че са гръмнал извън колата. В случая на Петър Петров има множество разминавания. Едно от многото несъответствия с полицейския официален доклад е историята на другия й син, Лъчезар Петров, който се натъква на колата на брат си в нощта на 28 ноември 2013 година. Нощта на убийството малкият ми син Лъчезар Иванов Петров тръга за село Горно Белотенце, то на 9 км, да се зареди автомобила, че ще ходи на Крушовица на пазар. Минава тук по край колата, полицаите го спират чак там, къде е на края на стопанството. Минава Лъчезар, вижда кола Голф с запалени фарови, прикарва близо, не има никой и си продължава. Обаче на 300 метра в една улица отбита полицейска кола, скрита, и оттам наблюдават колата на брат му. Изглежда, че трупа още не е бил прехвърлен, а то се е натъкнал ненадано, що е излезнал от прекия път, а не е бил по главния път. И от тук за това може би се е натъкнал на колата. Спират го полицаите. Он отваря малко стъклата, обаче не е знаел, те не имат униформи на полиция, са били цивилни. И му казват къде си пошъл. Он казва, отивам да зареда. Слиза и от колата, казва откъде да въззнам какви са, не има да слезна. Ще се обадя на 112 да доди полиция. Отворил малко стъклото и разговаря с них при стъклото. Полицията идва. Те са знаяли вече Лъчезар, че е тук. Той ги не е набрал. Спират, слаза детето от колата. Един от полицаите казва, ми бръкнал, първо му казват така: Копеле, дай си ръцете. С опрен автомат в главата е закопчен с белезници на сила. Това брат телека, не знам, че е купил бела кола, надникнах, няма никой и си продължих. Един го закопчава, другия казва, ще дойдеш с нас в управлението. Ти си му съучастник. Лъчко рекал, за какво съм съучастник? За какво намали по край колата? Ами направи ми впечатление, с запалени фарови спрена. Може да закъса усек и видях, че няма никой и си продължих. И го закарват в управлението в Монтана. Там го държат в някаква килия. Идва един полицай и казва, момче, трябва да идем и до болницата. Лъчезар го пита, що? Брат ти се нуждае от живото спасяваща операция. Той се е прострелял в кръка. И Лъчко, като видял колата, не е видял брат си. И е рекал, но като кръка не има да толкова тежка тази операция,
Ама рекал, нема да ида и нема да подписвам. Да не сте ма задържали, на сила сте ма закарали. Ка, не, ще дойдеш с нас. Закарват го в болницата. С ръцете са му беле, вързани с белезници на кръст. И са казали подпиши. Те са му дали 2-3 бели листа. Аз писах до прокуратурата да видим и какво има на тия бели листови, но никой не ти обръща внимание. Без да има нищо писано, задължен да подпиши. И он каза, добре да отвържете ми ръцете, къде да подпиша с връзани ръци. Они го отвръзват отзади ръцете, подписва белите листови, връщат го участъка и го освобождават. Той за друго ги не е тревал. Просто да го задържат, да подпише белите листови, за да изценират аутопсията, защото сина ми не е убит с пушка, а с пистолет. Твърда. След смъртта на Петър постоянно се сменят показания и заключения. Един от свидетелите, Емил Георгиев Велков, след време отмята своите показания, според които в документите на 25 ноември 2013 година Милена Ценова му се обажда и казва, че дъщеря й е убита. Госпожа Ценова пита Велков къде е Петър и казва на свидетеля, че няма да ходи жив. Проведеният разговор е чут и потвърден от съпругата на Емил Георгиев, Детелина Славчева. По-късно и двамата твърдят, че не са чували такива заплахи. В множество от документите фактите са объркани. Например, съдебното постановление от 16 февруари 2016 година пише, че Петър се е самоубил в град София. След всяко несъответствие оставя висящ въпросът. Как е възможно цялата тази история да е реална и никой да не е чул за нея? Не ни позволиха адвокат. Писах до прокуратурата. Прокуратурата ми отговори да отида и имам право на адвокат. Но след 3 месеца, когато вече са заличили следи всичко, адвоката вече не има на какво да се фани, че е факт на разминаване обстоятелствата. Те са го убили и некъде държали. Пенсионираха и Ангел Ангелов, който отидох при него и му викам, господине, разследващия полицай. Кажи ми, Петър стрелял ли с пушката? Не. Петър, убит ли от полицая? Госпожо, удари ме омаста. Аз не съм те убила, сина. Наредено отгоре. Това ми го казва разследващия полицай. Мъжа ми го пита, кой отгоре? Господ ли кой? Оставете, дигна рамене и зажуме. Аз ще разнища случая. И ние вервахме на него. До некъде на делото. Пенсионира се, отиде адвокатче, остави на друг. Мариана Генова няма да спре да се бори за разобличаването на истината. А вие бихте ли? Искаме след минаване на инстанциите да съзираме Хелзинския комитет, защита правата на човека и Хага от България, да влезнат специалисти на ново публично разследване на делото и, ако трябва, изкумация на двете тела. Не сме съгласни с това, което са ни написали. Моя син не е способен да убие човек. Познава го селото, познават го другарите, познават го света. Той е работил навсекъде. Злати Живков, кмета на Монтана. Великов, който е бил председател на Великото народно събрание. Кмета на Смоляновци са дали дарение да му купат паметник. Ако един убиец, ако един сърсем, ако едно дете идиот, те нема и да се обърнат към него. Те със сълзи вадат от джоба пари, не по сметка. И казват, такова дете не сме виждали. Каква е цената на истината? Каква е цената на справедливостта? Каква е цената на човешкия живот? И може ли един обикновен човек да вярва, че може да получи правосъдие в случай, в който всичко се оказва абстрактно? Нищо по-лошо на този свет. Да закопаш детето си и да живееш над годините му. Той да лежи под земята. Ти да ходиш на нея. Това не е живот. Вече съм спокойна. Некога ме било страх от смъртта. Немам страх сега. Сега знам, ако съм от тука, съм при това дете. Ако съм оттам, съм при онова. Он ме чака. Не искам нищо. Искам си детето.